Шокиращо откритие, което направихме с една моя клиентка. Тя дойде при мен с заявка за хипохондрия. Това, ако не знаете, е страх от болести. Обаче, когато разгледахме цялостно ситуацията в голяма дълбочина, установихме, че не е страх от болести. Не е страх от една конкретна болест, от рак. Защо? Защото от рак се беше разболяла нейната майка. И всъщност това не беше страх от болести, това беше страх тя да не повтори модела на своята майка. И всъщност, тъй като поради много различни причини нейната майка се беше откъснала от нея и тя беше израснала на практика без майка, много се страхуваше да не се случи това и с нейното детенце. Защото тя знаеше колко е тежко, тя знаеше колко е болезнено и всъщност тя не се страхуваше от болести. Тя се страхуваше от това, че нейното дете може да расте без майка. Това е изключително различно от хипохондрията и се терапевтира